Я викнете, търнакчани, я викнете, запейте. Стари песни народни, песни в душата пазени, песни в сърцата родени. Песните да се понесат над равни житни полета, над хълмове и долини. Далече да литнат, чак до Дунава да стигнат, на юг до Стара планина. Ехото да ги повтори, нашето ехо от Търнак повтори още по трети. Та всички хора да чуят, със сърца да ги усетят и в душите запазят нашите песни народни, нашите песни български, дето ни дават силата, дето ни правят българи. След нас да викнат, запеят нашите гости сърдечни, нашите приятели вечни, дошли отблизо и далече, нашите песни да пеят, техните да ни изпеят, с надежда да ни надпеят. И не само песни ще пеем, а и хора ще извием, кръшни хора, игриви, да разлюлеем земята, да огласим небесата. Далече да се разчуе, че в Търнак празник има, празник светъл на песните, празник буен на танците. Добре дошли, скъпи жители и гости на Търнак! Добре дошли на днешното пето издание на нашия фолклорен събор Ехо от Търнак. Днешният празник се организира от община Бяла Слатина, кметство Търнак и Народно читалище Васил Левски 1899. А сега даваме думата за приветствие на кмета на кметство Търнак Йото Лалов. Уважаеми участници, скъпи гости, за мен е огромно удоволствие да ви приветствам днес на 6-то издание на фолклорния събор Ехо от Търнак. Вярвам, че като всяка година на тази сцена днес ние ще чуем прекрасни български песни, ще видим красиви български хора, ще изпълним ушите, очите и душите си. Благодарение на вашите изпълнения, идващи от сърце и душа, вие показвате колко сплотен и талантлив народ сме. Продължавайте все така всеотдайно да представяте цялостната народна култура, такава каквато е, древна и велика, отворена към бъдещето, нашата музика, нашите танци, облекла и носии. Пазете традициите ни, пазете българщина ни, на добър час! Даваме думата и на председателя на Народно читалище Васил Левски 1899 година Виолета Кръстева. Здравейте на всички! Добре дошли! За поредна година сме заедно. Песента и танца ни сприятеляват и ехото пренася тези песни надалеч. Както казаха и децата, за да се чуе, че в Търнак празник има, въпреки капризите на времето, ние пак сме заедно. Надяваме се, живот и здраве от до година, наложат ли ни се такива ситуации, да сме вече в голям салон. Надявам се да си изкарате чудесно днес и ви пожелавам приятни минути с нашия празник. Група за фолклорни и шлагерни песни Пчелина при пенсионерски клуб Пчелина село Търнак с ръководител Марийка Йорданова ще изпълнят песен за Търнак, Хайде Елено и Калино Радо. В нашата хубава страна, сред Дунавската равнина, живее Божа благодат, милото ни село Търнак. Търнак, Търнак, да знаеш колко си ми драг, такова селище ме
Искам много да живея, песните си да ти изпея, но свършат ли се моите дни, прахът ми снежно приеми. Търнак, Търнак, да знаеш колко си ми драг, такова селище мечта няма в ни една страна. Такова селище
Танцов състав Аира при Народно читалище Васил Левски 1899 година, село Търнак, ще представят танците Чичево хоро и Ганкино хоро. Индивидуален изпълнител Габриел Генадиев при Народно читалище Васил Левски 1899, село Търнак,
ще изпълни песента "Море сокол пие".
живее при Народно читалище Васил Левски 1899 година, село Търнак, ще представи Петрунино хоро. А сега отново ще се насладим на индивидуалното изпълнение на Габриел Генадиев при Народно читалище Васил Левски 1899 село Търнак с песента Йовано Йованке.
Танцов състав Сухаче при Народно читалище Асен Златаров, село Сухаче, с ръководител Христофор Цонков ще изпълнят два танца – танц на любовта и струмянки.